The terror begins again. Здравейте хора, аз съм МБГ и днес играем Critical Ops. Тук му почваме епизода, но ни убиха. Докато следим мир АФК. Нищо. Сега се надявам да ги убием. Може да се кача на мотора. Къде има магазин? Нещо се стреля. Тук. Той избяга. Ела тук. Ела. Как да го взема? Взех го. Супер. Картечница. Това са наши. Добре. Да, ние сме от сините. От закона или... Да, от закона би трябвало да сме. Така. Трудно да не си загубя готиното оръжие. Ще ги бием, защото дали тук има... Да, има време. Клипа може би ще е 6 или 7 минути. Не искам да го правя много дълго. Този нашия. Махай се. Убих го, нали? Би трябвало. Да, взех парички, иначе аз съм го убила. Айде бе. Убиха ме. Нищо. Така. Ето го магазина. Поне си имам парички. Иначе играта е интересна. Някакъв филм. Не знаех, че е от наши, бе. Мислях, че е от наши. Точно не гледам. Добре, вече ще бъда по-предпазлива. Все пак първи път горе-долу играем тази игра и се бъгнах малко. Леко тук. Леко. Макс. Няма да ме оцелиш. Дай сме го. Дай го. Дай го, де. Ето. Направо. Не съм стигнала още горе-долу. Нищо. Трябва да се постараем за отбора. За победа. Тук не може. Да. Края на картата. Горе-долу май ние сме повечето. Какво е това? Това е друго пистолетче. То някъде пише ли? Тук. Ела спокойно. Ти помогна. Червени! Умри! Бяха двама. Така. Браво. Убихата. Нищо. Ще им отмъстим, не си тревожите, хора. Дай го, бе. Така. Баткинско оръжие. Батка. Айде, бе, мишоци. Те ги убиха. Ти си от мен, бе. Не ме стреляй. Да, между другото, играта ми е на руски, направих се на руски. Както, не знам дали ви казах, но руски е, нали, близък до нашия език, затова. Ела, бе. Кой ще стреляш, бе? Това не е от Модър! Умри! Ставам все по-добра, хора. И ми кажи дали ви харесва поредицата на тази игра. Покажи се! Умрях. Така, браво! Разкъртихте ги. Това къде ни спална? Никое си място. Ела, бе! Може ли аз? Чакай! Добре, мерси. Тук.
Тук е някакъв... Малко лагни, малко лага. Малко има лаг, де. Мале, не мога се изговоря. Те го убиха. Там ще се спавни. Тук ма имаш. О, не. Ти чай. Дай ми го. Не. Чакай. Так му ще да такова. Добре, този АФК. Поне малко напредваме в тази игра. По-хубаво пистолет че ни да вече. Okay. Идвам. Ще помогна. Умри! Не се прицелиха, ма. Добре, този човек е АФК и защо нищо не прави. Пак тук ни спална. Ще... Чакай. Не го видях. Мислях, че е наша. Добре. Малко се бъгнах. Кажаме като зайчета. Трябва да изчакаме нещо. Така. Той човек ме стресна. Скоро ще превършваме епизода и като за края на клипа нека да вземем това оръжие. Така. Да убием още един път. Да убием още един човек и може би ще спираме епизода. О, не. Терорист! Така, браво. О, не. Давай. Нищо. Ще отмъстя за вас. Идвам. Хайде бе, още един. Бе. Имаш по-хубаво оръжие. Чувате нещо като линейки в играта. Още един кил само. Чакъв си там, бе. Терориста и... Браво. Нищо. Браво на тях се пак, аз по-късно може би влязох в играта. Но както и да е, хора, надявам се играта да ви е харесала. Ако е така, може да дадете лайк и да се абонирате за мен. И чао!